Здравейте, приятели на Янатарко Тим! Сега се връщаме от рожден ден на един от младите янатарковци и решихме да проверим едно от местата ни за смръчкули. Додо Езел, какво е това, Додо? Какво трябва да притежаваме, за да намерим смръчкула? Обясни, моля те. Добър въпрос. Първа стъпка, извинете, раница на янатарко Тим. Има малки размери и големи размери. И смръчко-пръчка. Смръчко-пръчка. И другото какво трябва да има? Това дърво какво е? Трепетлика. Това е? Я го кажи. Трепетлика. Точно така. И сега трябва да почнем да търсиме какво, деца? Смръчкули. Не. Смръчкули. Хайде, започвайте. Значи, много ето, тук, обича, много обича трепетлики смръчкулата. Сега оп, мисля, оп, че оп, е време. Къде? Оп, ето оп. Ги, ето ги. Сега е времето на смръчкула. Тук сме на около 1300 метра надморска височина. Зак, внимавай, тази, че в краката ти има една прекрасна смръчкула. Долу, действай. Имаш раница, имаш смръчкула. Вижте какво става. Първо трябва да го отровиш. Не. Още чуй звука. Една. Тихо. Чудесни, млади, свежи. Вижте, тук малка. Има две. Зак, откъсня си. Две. Тук има още две. Не, три. Три? Чудесно. Продължаваме. Ето тук, момчета, виждам още една. Но както казва гурото в гъбинга в България, бате Владо, смръчкули, мили приятели, се търсят къде? До асфалтовия път. Асфалтовия път? Смръчкулите. Да. И ги купаем. Не го правим. Това сме габари. Сега, момчета, предлагам да огледаме тази трепетликова гора, защото ми се струва доста надежна. Долу виждам и поточе и мисля, че днес може да се справим добре. Да, за 10 минути нещо. А, довиждам. Ще се видим.